Да не те глобат куките от много друсане. Айде. Давай пред мен. Ще го връщаме. Играят си децата. Не играе ли децата, си казва? На някой му се порна до парата на задната гума чух. Ето виж, засилиха се и спряха. Това е типично по софийски да направиш задръстване, да бързаш, за да влезеш в задръстването. Абе, май вие всички сте шофьори. Аз съм си байкарон и си изчаквам. Абе, кой играе с кодове там, е? О, като чувам какво шляпар има през храстите. И още един байкарон ли е долу? Да бе, гледам, аз затова ти казвам да спреш да ни скочиме на главата. Да. О, това как щеше да ми отнесе? Това не е така ръката. Това не го фанахме. Язък. Ама аз снимам. Почивка. Да, интересно е, тук се подхлъзна. Ай, тук не се на почва. Така, за два сме ли някой? Не, аз се движа последен, за да има, ако има нещо. Вие сте, че това ще викаш. Сметлата. И все пак от тук мисля, се тук влезнах. Да, ти тук. Ще се. Тук съм. Стопчето ти леко се е накривило. Кое? На Жоровите. Интересно. Той направи бърза почивка.
Да. Така помежду другото. Айде, след байкарона. Сега се ли, какво става?